Добре дошли в тема на седмицата, уважаеми слушатели и зрители. Днес на 7 октомври в студиото на медийна група Добруджа започваме следизборните анализи. Започваме отзад напред по резултатите от 2 октомври. Затова и в студиото съм поканила две дами от листата на Демократична България Обединение. Добре дошли на Милена Керанова, лидер на Демократи за силна България, и на Диляна Радоева, лидер на Да, България. Уважаеми дами, явно след тези избори ние, дамите, крехките дамски рамене ще водят в политиката, затова защото имаме и 6 депутатки в 48-то Народно събрание. Затова поздравления за дамите, да си кажем. Благодаря. Здравейте първо и благодарим за поканата. Бих искала да започнем от резултатите. Това, че Демократична България Обединение има 2391 гласа, води до депутатско място в 48-то Народно събрание. Това е Албена Симеонова. Виждате на екраните нашите зрители, слушателите пък знаят. Вчера тя вече благодари за доверието. Ще ми се обаче да ви върна към предишните избори, тъй като всички знаят, че миналата година имахме 3 избора и това беше 4-ти и резултатите са много различни. Госпожо Керанова, да припомните вие резултатите. Сигурно няма зрител и слушател, който не се е запознал с последните статистически данни, но накратко мога да кажа като обобщение следното. Ако се върнем в изборите през април миналата година, тогава имаше най-висока избирателна активност, както за страната, така и за нашата област. Тогава резултата, който получи Демократична България на национален ниво, беха 9,45%, за област Добрич 5,52%, или това са 3929 гласа. За мен това беше един много голям успех на тези първи избори, защото Демократична България, в частност Демократи за силна България, дълги години не бяхме представени в парламента. И енергията, която междувременно ние влагахме, показа, че това е един добър резултат в национален и в регионален мащаб. След това в юли месец имаше един огромен подем, в който Демократична България в област Добрич имаше 5131 гласа. Резултата беше не само така една добра изненада за нас, но и резултат благодарение на усилията, които ние вложихме както в първата кампания, така и между двете кампании. Защото трябва да признаем енергията, усилията, които Албена Симеонова влагаше и успя да обедини всички нас тук на местно ниво, да работим активно, дадоха много добър резултат. След това ноември месец, очаквано с появяването на формацията Продължаваме промяната, нашия резултат падна на 4,16, или това са 2166 гласа. И тогава, за съжаление, ние нямахме депутат. И на последните избори сега, както казахте, 2391 гласа, имаме отново нашия избранник. В и покачването народното... е от около? Покачването е около 10%. Лично аз, честно казано, очаквах много по-голям, по-добър резултат, като моите така очаквания бяха, може би, на ниво април месец 2021. Това ми очакване беше породено от огромната симпатия, която ние получавахме през цялата кампания, общувайки с хора на улицата или по другите общини, които посещавахме. Но въпреки всичко, това, че резултата не беше повторен, въпреки това успяхме да излъчим наш представител. Диляна Радоева е ново лице в листата на Демократична България, нов председател на Да, България, избрана непосредствено преди изборите. Госпожо Радоева, да ни кажете няколко думи за вас. Здравейте.
какво да ви кажа за себе си? Адвокат съм по професия, майка съм на две деца. Участвам в организацията, добричката организация на Да, България от началото на миналата година. Бях член на изпълнителния съвет тук в Добрич. В кампания до сега не бях участвала, за пръв път ми, тъй като миналата година по време на трите избора бях член на районната избирателна комисия и там се опитвах да помогна с каквото мога. А това е добър опит, между другото. Да, просто поради забраната в закона членовете на комисиите да участват по какъвто и да е начин в кампанията, аз не можах да се, нямаше как да се включа активно. Само да допълня, че тя върви по моя път, защото през годините, аз от 2008 година като член на Демократия за силна България, първите ми опити бяха също в районна избирателна комисия и след това започнах участие в самите листи. Така че мисля, че пътя е отъпкан и има една добра приемственост между нашите структури. Доволна ли сте в Да, България? Правихте ли анализ на резултатите? Аз лично за себе си съм доволна, защото освен, че тук на местно ниво в Добрич покачихме резултата си в реален брой гласове, говоря, в сравнение с миналите избори, това е вярно и на национално ниво. Демократична България има около 20 000 гласа повече, отколкото имаше през ноември миналата година. И има това... 20 депутати в 48-то. Точно така. С 4 има повече, отколкото имаше в предходния парламент. В същото време тези избори бяха организирани в една изключително сложна вътрешно-политическа, външно-политическа обстановка. Така че да, аз лично за себе си съм изключително доволна, включително от крайния резултат в Добрич. Да, кампанията ви се разви до голяма степен в социалната мрежа, участие в медиите и много срещи. Какво ви казваха хората, когато се срещахте с тях на живо? Това, което аз лично чух от хората на живо, беше, че сме успели да докажем в предходния парламент и съответно с участието си в управлението реално, че сме изключително принципни и последователни. И това е една от основните причини те да ни подкрепят на тези избори с по-голям резултат. Нещо, което аз от самото начало на кампанията не съм се уморила да повтарям, че това да си последователен, предвидим в действията си, е може би най-важното качество, което Демократична България има и което липсва в останалите политически формации. За съжаление, разочарова хората. При закриването на кампанията Милена Каранова каза нещо много важно. Ние сме желан партньор, казахте. Ами, казах го, защото по време на предизборната кампания всички почти формации го заявяваха публично, че като резултат от изборите биха се коалирали с Демократична България. Тези заявки ги чуваме и в момента. Да, точно това, че и в момента, дори когато вашите лидери и Христо Иванов и генерал Атанасов заявяват, че коалиция с ГЕРБ, СДС и с ДПС няма да правят, отново Демократична България се приписва в някакви коалиции. И ще ви помоля за личното ви мнение, какво би могло да се случи. Ще седнат ли вашите хора на разговор, каквато покана отправи Бойко Борисов към всички? Лично моето мнение, сега аз искам да кажа, че ние не сме водили широк дебат в вътрешните партийни структури или на коалиционно ниво. Затова не мога да кажа какво е решението на нашите лидери на национално ниво. Това, което виждам и чета в социалните мрежи, защото напоследък всички оттам се информираме, което е за огромно мое съжаление крайно неблагоприятно като въздействие върху общественото мнение, но въпреки всичко тенденциите са насочени в две посоки. Има хора, които казват, че трябва да се седне, нали, да се говори разумно, ако наистина имаме идея и визия за развитието на държавата и говорим, че искаме да направим
нещо в името на националния интерес. Има и други крайни мнения, които са категорични, че ние в никакъв случай не трябва да се да водим никакви преговори. Моето лично мнение е, че аз също не мисля, че това ще ни донесе някакъв особен позитив. Освен това, според мен, ГЕРБ използва този трик, така да го нарека, за да могат да имат оправдание на следващите избори, да кажат, че ето виждате ли, ние предложихме едно партньорство на Демократична България, но в крайна сметка те не се съгласиха. Търсят, според мен, поредния виновник за техните лични неуспехи. Както каза и Атанас Атанасов, те махнаха предното правителство благодарение на Има такъв народ и Възраждане. В крайна сметка трябва да си понесат тази отговорност и да съставят сами правителство. Госпожо Радоева? Аз си присъединявам към мнението на Милена. Абсолютно съм убедена за себе си, че опита на ГЕРБ в момента да внушат на собствените си избиратели, че предлагайки разговори с Демократична България, поемат някаква отговорност за сформиране на правителство и на стабилно управление, всъщност е опит да се избяга от отговорността за това, че те реално не могат да направят такова управление. Това, което се случи лятото и това свалянето на предходното управление, разбира се, всяка опозиция има право да го прави, когато иска властта. Това е нормален парламентаризъм. Но би трябвало, когато го правиш, да имаш някаква ясна визия какво ще се случи после. Ако ГЕРБ са имали тогава идеята да управляват с Демократична България и с Продължаваме промяната, защото те няма как да управляват без тях, не съм сигурна, че са го споделили на избирателите си в тази кампания. Ако пък не са имали такава идея, за мен е необяснимо защо в момента се е родила. По-точно обяснимо е, аз вече обясних защо. Струва ми се, че те се опитват да избягат от отговорност, но да го скрият от собствените си избиратели. Ами има вариант тогава, нали, в крайна сметка, когато втория мандат бъде даден на Продължаваме промяната, тогава ГЕРБ да подкрепят мандата, който ще получи Продължаваме промяната с помощта на Демократична България и да докажат, че наистина искат да променят да, нещо. Да, и аз си мисля, че би могло мнозинствата да не се броят предварително, да поднесем една листа, едно предложение, пък да се види какво ще става, защото всички казват, и слушах Първан Симеонов тази сутрин, хората искат правителство, не искат нови избори. Можете ли да разчитате при следващи избори вашите партии, вашето обединение, че може да има нарастване на избирателите при едни евентуални избори през февруари-март? Да? Ситуацията в страната в последната година и половина е толкова динамична, че за мен не е сериозно да се правят в момента каквито и да е предположения, какво може да се случи на едни следващи избори. Още повече, че това какво ще стане в момента зависи от ГЕРБ. Така реши народа на тези избори. Нека да видим какво решение ще предложат те и какво ще се случи реално. И тогава да мислим за следващите избори. А само исках да допълня това, което преди малко говорихме и това, което Милена каза за евентуална подкрепа на втория мандат, че това решенията, които в момента са изключително важни по отношение на външната ни политика, това, което и Бойко Борисов каза преди няколко дни, те не зависят от правителството. Това са решения, които могат да бъдат взети в рамките на Народното събрание, ако по тези конкретни теми там има мнозинство. Демократична България е с много ясна позиция от 24 февруари по темата за войната в Украйна. Мисля, че в Народното събрание няма да промени позицията си. Т.е. бихме могли да решаваме тия въпроси на ниво Народно събрание, а не правителство. Затова излезоха преди два дни с декларация, че първото
нещо, което ще бъде внесено в парламента от Демократична България и точно в подкрепа на Украйна. Да, и първата точка, която постави Борисов като преговори на масата е за или против Путин. Той така го формулира. Да допълня само към предния въпрос. Аз всъщност имам така добри очаквания, че бихме могли да покачим нашия резултат. Но имам и едно опасение, защото гледайки назад в годините, винаги когато Демократична България, Демократи за силна България, Реформаторски блок сме имали реален шанс и възможност да направим реформите, за които сме започнали още преди много години, винаги се е появявал поредния политически проект. Така че в момента имам опасение да не би да се случи така, между, ако не се сформира правителство и бъдем изправени пред нови избори, в момента да не би да се подготвя поредния нов политически проект. Да. Реална възможност. Нещото, което бих искала точно с вас да коментираме, защото Демократична България и в частност вашите политически формации бяха от тези, които винаги сте посочвали преференция в листите си. Работите за преференцията, всеки работи и за себе си, освен за листата. А сега наблюдаваме, госпожо Радоева, вие го споделихте в мрежата, наблюдаваме отказ на тези, които са натрупали преференции. При нас, между другото, нашите слушатели формации, да, и зрители може би си спомнят Стилян Митев имаше преференции, но освободи заради за Живко Мартинов. Живко Мартинов. Да. И после знаем какво се случи. Да, как гледате на тези напори на било то от ГЕРБ, било от ДПС, стана ясно днес, че Чобанов така влиза? Ами, това, което бях изподелила и вчера след случката с Георг Георгиев, председателя на местната на младежката организация на ГЕРБ, всъщност това не се случва за първи път. Това в ГЕРБ е практика от 6-7 години насам. Всъщност първия, който си позволи да направи такова нещо с подкрепата на ЦИК, според мен е абсолютно незаконосъобразно, беше Делян Пеевски на евроизборите през 2014 година, когато беше избран за депутат. Подаде едно заявление до Централната избирателна комисия, че се отказва в полза на следващия в листата. И първоначално Централната избирателна комисия реши, че такова заявление е недопустимо. Няколко часа по-късно обаче промени решението си. Сигурно са били така любезно помолени. И всъщност уважи неговото заявление и къде той се трябва отказа да се направи поправка? В закон за изборите ли? Такива случаи като водач на листата на две листи да се отказва сега от изборите, какъвто е случай пак с Борисов? Всъщност тук проблема не е толкова в това, че е водач на две листи. Той на една листа да е. Пак е незаконосъобразен този отказ, но в закона в тази част няма проблеми. Проблема е в тълкуването, което ЦИК прави. Проблема е в ЦИК. Да, защото, както казах, този закон в тази част не е бил променен 2014 година. Просто се смени тълкуването на ЦИК и пак ви казвам в рамките на няколко часа. Така, вие се сформирахте като една постоянна, да кажа, бойна група, вашата листа, госпожо Киранова. Готови ли сте пак за избори? Диляна каза, че няма опит в избори. За съжаление, аз имам доста голям опит, натрупан през всичките тези години. За година и половина съм четвърти път кандидат в листа. Имам умора, има при всички нас умора, но въпреки всичко сме готови, защото аз винаги разглеждам участието ми в листата като ангажимент и чувство на отговорност. За мен не е самоцел, не е самоцел да бъда на определена позиция. Да допълня само и като вметка към предния въпрос. Преференциите преди години, още от 2019 от местните избори, миналата година, бяха един добър инструмент, с който всеки от нас можеше да агитира лично за себе си, свои близки, познати и приятели.
Това обаче, което на мен ми прави впечатление в последните избори е, че хората, въпреки добрите отношения към определена личност, дори не са склонни вече да удостоверят своя вот с определена преференция или да гласуват за определена партия, ако не препознаят на национално ниво идеите или вижданията, които биха споделили за определена формация. Така че, да, аз съм готова да участвам под една или друга форма, дали като кандидат или просто с помощ, която мога като да нов участник в листата, сигурно сте забелязала и грешки, пропуски? Не сме имали все още действително време да си направим така, да се съберем, да си направим анализ на кампанията. Сигурно е имало грешки и пропуски. Както каза Емилена, това за четвърти избори най-малкото са уморени всички. Въпреки, че и аз също заявявам готовност за участие на едни евентуални следващи избори, но анализите ще си ги направим тук в близките дни. Аз се надявам да подсилите и местните си организации, да привлечете още хора. Имате ли такава надежда? За жалост хората не искат да се обвързват с партийни структури, но въпреки всичко аз мисля, че ние привличаме под формата на симпатизанти. Защото срещите, които провеждаме, било то чисто партийни, в тях присъстват също и хора, които не са партийни членове, но са симпатизанти на нашите идеи. При вас как е? По същия начин, да. Ами добре, благодаря ви, Диляна Радоева и Милена Керанова, в тема на седмицата на медийна група Добруджа. Нека да благодарим и на единствения мъж в екипа, Стефан Калев. Ще имаме нужда от мъжка подкрепа в това болно време. Благодаря ви. Благодаря. И аз благодаря.